Здравейте в последната неделя на месец май. Аз съм Симона, а това е началото на неделни нюанси. Останете в моята компания следващите 60 минути, за да видите. Тази неделя в предаването. За планетите през юни и астрологична прогноза за всички зодии. Говори астрологът Даниела Петрова. Среща отблизо с художничката Велияна Симеонова. Разговор за древното японско изкуство Сумие. Специалният ни гост днес е момичето с ангелски глас Деси Добрева. Гледайте ни! В началото ви предлагаме едно приятно пътуване с летен привкус и невероятни гледки. Даниела Лалова разказа за едни от най-красивите и екзотични плажове в света. Гледайте! Лятото е на по-малко от месец разстояние от нас, а това означава само едно. Време е за море, а тук ви разказваме за някои от най-красивите плажове в света, които могат да ни смаят с кристално чиста и топла вода, запомнящи се гледки и природа. Отправна точка на днешното ни пътуване са Сейшелските острови, една от най-малките държави в света. Състои се от две основни островни групи. Първата група Махе, която се състои от 40 централни планински гранитни острови, и втора група от повече от 70 външни плоски коралови острови. Общото между тези острови е високата висяща градина с изглед към сребърно-бели плажове и необятни лагуни. Повечето туристи, които посещават Сейшелите, се влюбват в местните ястия. И има основателна причина за това – от прясно уловената риба до местно отглежданите плодове, от пикантни кари до сладки пържени банани, тук има нещо за всеки вкус. Сейшелите представляват интерес за всеки приключенец заради легендите, които се носят. Една от най-популярните е свързана с френските пирати. Най-известният от тях е Оливие Лавасьор, който имал доста успешна кариера преди да го заловят. Натрупал доста богатства, които според някои историци, вероятно днес биха надхвърлили сумата от 8 милиона паунда. Според легендата, преди да бъде обесен, Оливие хвърлил в тълпата зяпачи медальон с някакви странни надписи и казал, че на него има код и който разбере кода, ще открие съкровището. И до ден днешен има хора, които са посветили живота си да открият това скрито богатство. Друго кътче на света, което е известно с красивите си плажове, са Малдивите. Тюркуазената вода е топла и непрекалено дълбока, защото островите са защитени от грубия океан от риф, който представлява голям интерес за водолазите. Мястото е известно с белите си пясъчни плажове, лазурни морски води и екзотични цветни коралови рифове. Частните плажни къщички са най-добрата възможност за настаняване в този тропически рай, разположен сред Индийския океан. По всяко време на годината, кораловите рифове на Малдивите са населени от повече от 10 вида делфини и китове. Архипелагът е едно от най-добрите места за наблюдаване на най-голямата риба в света – китовата акула, която достига до 10 метра дължина. В кораловите рифове около островите живеят всевъзможни разноцветни риби и удивителни същества. А за финал сме ви запазили един от най-впечатляващите и омагьосващи плажове в света. Почивката на това място със сигурност е божествено изживяване. Става дума за плажа Уайтхевън в Австралия. Приказно място, което изглежда почти нереално. То впечатлява със своята кристално чиста вода, осветена в различни нюанси на тюркуазеното и девствения си кварцов пясък, заради който плажната ивица има чисто бял цвят. Уайтхевън се намира на най-големия и красив остров на архипелага Уитсандей. Неговата природа е девствена, което дава чувство на райско блаженство и спокойствие. Бялото чудо на Австралия е идеалното място за бягство от действителността и забързания начин на живот. Тъй като туристите няма къде да уседнат на това приказно място, много туристически компании предлагат само еднодневни екскурзии до там. На тръгване посетителите биват приканани да вземат своя буклук със себе си. След тази кратка обиколка май не ни остава нищо друго, освен да съберем багажа си в малък куфар и да потегляме.
спазваме традицията на неделни нюанси и на прага на новият месец, с който официално ще посрещнем лятото, отделяме минути за астрология. Какъв ще е месец юни, ще ни разкаже Даниела Петрова. Дани, здравей! Здравей, Симона! Радвам се, че отново си при мен, да си говорим за лято, за емоции, за това какво ни предстои, но пък се срещаме към края на ретроградния Меркурий. Нека да започнем от там и после само хубавите неща да кажем. Да, и той вече е към края си, както каза ти, на трети, след няколко дни, вече няма да бъде ретрограден, така че от четвърти по-скоро натам можем да правим каквото си искаме, защото предстои лято, предстоят пътувания и много така търсене на истината. Всъщност Меркурий е ретрограден в момента в Телец. Той беше в Близнак, върна се в Телец и на 13 юни отново ще премине в Близнак, но вече няма да бъде ретрограден. Така че това, което предстои по-скоро от трети, от момента в който той се обърне в нормалното си движение, е, че ще преминава отново през този път, през който е бил досега. И всъщност ние отново ще имаме така върху какво да работим, но по-скоро по отношение на парите ни и на общуването ни, защото Телецът е знак свързан с парите и с удобствата. Близнак е свързан с това как общуваме и как пътуваме, така че пътувания също много-много ще има. След това, което заедно с теб наблюдавахме и тези красиви плажове, надявам се да ни предстои едно пълноценно лято за всички, но да ни кажеш всъщност наредбата на планетите, каква ще е, благоприятна, неблагоприятна? Много е хубав за мен лично от астрологична гледна точка месец юни. Отново имаме новолуние, пълнолуние, но те са две новолуние, едно пълнолуние този път. Близнак започваме още утре. Новолунието е в Близнак на 30 май. Така че Близнакът с какво е известен? С тук и сега. С това да всичко да се случва днес, всичко да няма, така да го наречем, дългосрочни планове. В това новолуние то всъщност ще отвори много повече погледа ни към това какво и става вътре в нас дори, докато малко по-късно в месеца, когато е пълнолунието в знак Стрелец на 14 юни, тогава по-скоро вече ще можем да сложим малко по-дългосрочни планове в нашия живот. Общо взето мога да го прилича юни месец на търсене на истина, търсене на знания, на авантюри, на пътешествия и на поглед върху ценностната ни система. Може би промяна и в тази сфера. Това е така, защото даже точно днес две от планетите, Марс и Юпитер, са в точен съвпад в знак Овен. Марс премина преди 4 дни там, на 25 май. Така че той задава двумесечни периоди напред, които са изключително важни. Марс в Овен е в собствен знак, което означава, че ще изявява много добре лидерските си качества. А пък Юпитер, знаете, че до преди няколко дни беше в Риби. А сега до края на октомври той ще бъде в Овен, така че какво ни предстои? Предстои ни много заявяване, много отстояване, много промени, ако трябва да говори и в така по-глобална гледна точка, промени в образователна система, промени в законодателна система, защото Юпитер управлява точно тези неща. Така че смятам, че той няма да прави тежки аспекти, докато е през този 4-месечен период, докато е в Овен. Така че ще можем да се чувстваме много добре, да имаме тая лидерска енергия и това пионерство, което е типично за знак Овен. Смятам, че те ще подкрепят много-много хората, които до този момент не са имали възможност или не са могли да се изявяват. По-скоро, ако до сега сме мислили, тъй като те бяха в Риби и двете планети, ако до сега сме мислили и сме били малко по-така меланхолично настроени, смятам, че юни месец ще имаме този ритник отзад, така да се каже, за да се изстартираме нещата. Тоест ще бъдем малко по-уверени. Абсолютно уверени. Юни месец е подходящ и за стартиране до края на юни, за стартиране на каквито и да са неща. След това вече не е толкова подходящо. Разбира се, с оговорката да е от 4 юни натам, докато първите 3 дни Меркурий е ретрограден, така че не съветвам точно това да се случва.
Венера също е в Телец и тя всъщност там е на трон, т.е. доста от планетите са в собствените си знаци, което е вау, нали, един такъв изключителен период, когато те са в собствени знаци и заявяват най-най-добрите си качества. Така че Венера в Телец е чудесно време за удобства, за това да се насладим на ето тези плажове, разбира се, който има такава възможност, да открием дарбите си. Защото Телеца предимно е свързан с дарбите си, с това и с ценностната система, въпреки че тя е малко субективно понятие, кой в какво вярва. Така че добър период пък и за телците. Ето, за теб Венера ще бъде в твоя знак. Други положения в месеца има, на Слънцето преминава в рак на 21-и. В момента той е в Близнак, така че отново комуникация, отново разширяване на мирогледани. И когато вече на 21-и премине в рак, започва един месец на семейство, по-скоро на корени, на уют, на това. Може би доста от хората да местят жилищата си. Нали? Доста хора ще се преместят и на морето да живеят през този период. До тогава обаче е време на завършване на училище, на знания, на обучение и на точно тези неща. Друго нещо не ми се ще да пропускам. Още в началото на месеца Сатурн, учителят в астрологията, на 4-ти става ретрограден. Така че ще има определено забавяне по отношение и на законовите неща, и на това всъщност в налично ниво, на личностно ниво, преразглеждане на отговорностите ни, бих казала това изречение. Нептун на края на месеца ще стане ретрограден. Това са все планети, които са бавно движещи си и те, когато стават ретроградни, много дни преди това, около 20, са стационарни, което води до някакъв вид объркване. И всъщност Нептун може да доведе до това объркване. Той става ретрограден на 28 юни, което означава, че две седмици някъде преди това може да се чувстват определени зоди и след това ще кажем и кои, малко по-меланхолични, малко по-така... Повече плодове, зеленчуци, витамини, малко да си подпомогнем външно. Да, но те самите Марс и Юпитер, когато са в Овен... Така е. Ние не можем да променим планетите. Те ще си ни дават пауър и едното ще замества другото, нали, което ще се случва. Така че мисля, че общо взето... За юни месец аз харесвам този месец и смятам, че ще има много и още повече това са знаци, които са подвижни. Те са свързани с любопитството, с адаптацията, с това да бъдем гъвкави. Така че ние ще можем да се приспособяваме към тези неща. Хубав месец. Хубав месец определено. Ако сме приключили с планетите, да се обърнем вече към това какво е очаква в зодите и предлагам с земните да започнем, разбира се. Земните, да. Земните знаци, Телец, в началото Телеца, заради Меркурий, който е ретрограден до 3-4, да не подписват, да не стартират някакви нови неща, след което заради това, че Венера е в този знак, е много благоприятен период. При тях за всичко, което за работа, по-скоро бих казала, и за това да се обърнат и към любовта. Ето за теб и за любовта. Знакът, който да внимава от земните, това е Козирогът. Защото, намирайки се в Овен, Юпитер и Марс, всъщност те правят негативен аспект към козирозите и то обикновено родените в началото, първата десетдневка на Козирог. Така че по-скоро тях бих насочила вниманието да бъдат малко по-внимателни в работата си, в кариерните въпроси и с шефовете си. Другият земен знак е Дева. Те са си гъвкави по принцип. Девите, при тях по-скоро края на зодията родените. Бих посъветвала да са малко по-внимателни в здравословно отношение. За останалите деви смятам, че месецът ще бъде добър. Да преминем... Земните, общо взето, това е за тях. Да преминем към следващите. Огнени, водни, към кои да преминем? Огнените знаци, Овен, честито на огнените знаци, честито и на Овена, защото Марс и Юпитер все пак са там. Те ще подкрепят особено родените в първата десетдневка на Овен.
Много приятелства ги очакват, много нови съдружия, много за тях смятам, че сбъдване на мечти като цяло е изречението, което ги определя като цяло за този месец. Лъвовете, любовни отношения, раждане за доста от лъвовете или зачеване на дете в този период. Също така много инвестиции смятам, че лъвовете биха могли да направят по отношение на недвижимото имущество. Стрелецът също е в апогея си, защото пълнолунието, което ще бъде на 14-ти, е в техният знак, така че и то ще бъде хубаво. Което означава, че те могат да разширят мирогледа си, да пътуват. При тях се очакват страшно много пътувания. Въобще огнените знаци са едни от късметлиите. Ще пообиколят повече това лято. През този месец може да посетят тези три дестинации, които споменахте преди това. Дани, да преминем и към водните знаци. Водните знаци бих насочила вниманието повече към ракът, защото той също е кардинален, което означава, че Марс и Юпитер, които се намират в другия кардинален знак Овен, ще правят подобно на Козирог същият негативен аспект. Така че раците при тях да внимават с семейните въпроси, да внимават с местенето, с продажбата и с покупката, по-скоро бих казала, на недвижимо имущество. Останалите водни, рибите и скорпионите, смятам, че ще бъдат много добре, заради това, че Венера е в Телец, това е приятелска стихия на тях. Те могат много добре да инвестират през този месец, ако са решили, дали в бизнес някакъв нов да създават или в недвижимо имущество. Хубаво е за тях да го направят през до края на юни месец, съответно. Рибите, за тях също казахме, че те са си печеливши като цяло през цялата година. Смятам, че рибите са една от зодиите, които са доста големи късметлии. Ех, тези риби се между водата се успяват. Гъвкави са много. И останаха въздушните, нека и за тях поговорим. Въздушните знаци късметли ще бъдат, защото до 21-ви Слънцето също се намира в Близнак, Марс и Юпитер, планетите определящи тона на целия юни месец, също са в така огнена стихия, те са въздушна. Така че Близнакът, Водолеят и Везните за мен лично до 21-ви е техният апогей. Още повече от 13-ти Меркурий е в Близнак, така че и не е ретрограден вече, което означава, че е много добър период за тях, за приятелства, за нови договори, за ново общуване и естествено за пътуване, защото юни месец все пак доста от хората пътуват и за завършване на образование. Ето за близнаците, за завършване на образование, особено за децата близнаци е чудесно време. Ето, да си пожелаем всички деца, не само близнаците, да имат успешно завършване на учебната година. Да си пожелаем да завършат. И да е по-успешно от предната. Дано. Не сме изпуснали никой от зодиите, ви предполагам. За всички казахме по нещичко. Преди да те изпрати, искам да ти кажа честито, защото вече си сертифициран психолог. Да ни кажеш в кое направление на психологията ще работиш. Аз работя в телесна психотерапия, работя под супервизия. Това е едно направление, което съчетава, това е така наречената холистична терапия, защото тя съчетава в себе си ум, душа и тяло. Работи с всичко в нас. За да бъде малко по-разбираемо, мога да го обясня така. В пренатален период и в първите години, знаеме всички до 7 години, човек определено изживява някакви емоционални моменти, които така са по-травматични за него, знаеки или не знаеки това. Съответно, тази травма формира някакъв определен характер, а този определен характер води до използването на едно поведение. Обикновено ние се така вкопчваме в това едно поведение. Какво се случва? Когато изживяваме някаква емоционална болка, всъщност енергията в тялото ни се блокира в определен сегмент. И благодарение на тази терапия, която аз практикувам, ние работим с биоенергийно дишане, с упражнения, с много инструменти има в тази терапия, спомагаме за естественото протичане на енергията в тялото, така че да се възстанови балансът отново и до това да можем да усъвършенстваме и други поведения, и други методи на поведение, не само един.
Така че тя е така много интересна. Съчетава в себе си много парадигми. Гешталтерапия, психодрама, когнитивна, въобще много неща съчетава в себе си. Аз съм много радостна така, че практикувам това нещо. Ще се радвам следващия път да ми гостуваш по тази тема и да си говорим за психология. Ще ми бъде интересно. С удоволствие и аз много ще се радвам с удоволствие. Благодаря ти за това гостуване. Хубаво лято ти желая на теб и да попътуваш и да се насладиш на едни прекрасни плажове и слънчеви дни ти желая. Благодаря, Симона, на теб и на всички, целият екип и на всички ваши слушатели и зрители. Пожелавам прекрасно лято. До скоро, Дани. В следващите минути в неделни нюанси ще ви разкажем за едно древно живописно японско изкуство. Даниела Алва ни среща с една от малкото българки, които го владеят до съвършенство. Гледайте! Велияна Симеонова е една от малкото българи, които практикуват древното японско живописно изкуство Суми-е. Това е техника, подобна на акварела, но същността му не е реалистичната интерпретация на обекта, а по-скоро вътрешното моментно състояние на художника. Изкуството води началото си от дзен философията. Тази техника е породена и усъвършенствана от китайската техника на рисуване с туш сибукуга. Необходими са специални материали. Мастилото, което се използва, се приготвя от рисуващия чрез продължително стриване на стик с мастило върху специален камък, което отнема време и енергия. За Велияна, Суми-е по-скоро е вътрешен танц на духа, отколкото техника на рисуване. Аз рисувам от малка, от маничка. Въобще рисувам, моделирам всички форми на изобразителното изкуство. Винаги са ми били интересни. И с годините непрестанно съм учила нови техники, просто за това, защото когато владееш повече техники за изразяване, успяваш и себе си да изразиш по-добре. Така че мои любими техники са рисуването с акварелни бои, моделирането с папие-маше и колажните техники. Може би това търсене, непрестанно търсене на новото и различното в изкуството ме срещна с Суми-е, което е едно доста разпространено, доста добре познато изкуство в Япония и в Китай, но не толкова тук при нас. Просто защото аз самата се опитвах да търся къде и как бих могла да се науча да рисувам в този стил и ми беше изключително трудно, понеже в България не намирах такива учители. И така покрай пандемията, покрай коронавирус и изолацията, намерих сегашната ми учителка Кеми Лукас, която живее и работи в Англия, в Лондон и е част от неоджапонизъм групата. И така, записах се на онлайн курсове при нея. Започнахме с основните техники на рисуване, с основните движения, понеже това изисква доста време и упражнения. И сега продължавам с уроците. Все така онлайн. Надявам се, че когато свърши цялата пандемия и стана доста по-свободни възможностите за пътуване, ще мога да отида на място и да рисувам заедно с цялата група, която е там. Суми-е води началото си от китайските рисувателни техники сибукуга и е силно свързано и с дзен философията. Т.е. рисуващият изобразява не толкова това, което вижда, а това, което чувства. Т.е. той прекарва през своята призма на своя дух, на своята душа и на своето състояние в момента това, което в момента вижда. Т.е. залага се не толкова на реалистичното и на пресъздаването на елементите едно към едно, колкото начина, по който рисуващия ги вижда в момента, в състоянието, в което се намира. Когато виждаш едно изображение, една картина Суми-е, при теб става усещането, че ти наблюдаваш седно през някакъв фин слой мъгла или през опушено стъкло. Тоест има известен елемент на приказност. И това, макар да изглежда изключително лесно, изключително просто, е нужно наистина доста упражнения и доста време
докато постигнеш един така, да речем, приемлив стил на рисуване, защото на първо време трябва да овладееш позициите на ръцете, когато рисуваш, трябва да се научиш да овладееш дъха си, понеже рисувайки при сумие, дъха и ръката са в едно. Аз до някъде го наподобявам и на танца, на танцуването, защото първо имаш позиции на ръцете, второ ти трябва да си изключително спокоен. Не можеш да седнеш да рисуваш, когато си притеснен или когато някой те е изнервил. Някои от рисуващите много често правят такива дихателни техники или тайчи упражнения точно с тази цел, за да могат да се почувстват отпуснати, да се чувстват релаксирани и да успеят да направят движенията с отведнъж. В сумие се рисува с мастил. Това, че мастилото е черно, изображението е черно, означава, че тук се получава някаква строга графика, строг контраст между черно и бяло. Самите стикове, те също носят различни нюанси на черното. Някои са повече към студено сиво черно, други са към сепия. И самите нюанси, самите светлосенки се постигат посредством разреждането или насищането на мастилото. Най-често се рисува природа. Както и японците, както знаете, изпитват изключително възхищение към природата и това се отразява и в техните рисователни техники, в тяхните изображения, като ако изходим от това, че сумие все пак е най-първият стил на рисуване, от който са се развили всички останали рисователни техники в Япония. Съвсем логично това, което е свързано с възхищението към природата, към състоянието в природата, те се пресъздават и върху листа. Дали ще са планини, дали ще са цъфнали дървета, дали ще са цветя, всичко това е свързано не само, нали, с природата като обект и като вътрешно състояние. Докато учих от Акеми, тогава разбрах, че когато листата на бамбука се рисуват надолу, това е бамбука след дъжд. А когато всъщност бамбук по слънце се рисува, листата са нагоре. Обаче всъщност бамбук по време на дъжд изглежда по-красиво. Честно казвам, мисля, има повече поезия и много от тези хайко стиховете, хайко поезията. Да, много често. И всъщност сумие се използва за по-голяма част от илюстрирането на хайко поезия. Всеки начинаещ, който започва да рисува сумие, освен упражненията, които прави с четката, започва с рисуването на така наречените шикунши. Това са четири цветя, които символизират различните сезони, но и също различните периоди в живота. Пролетта се изобразява с орхидеята, лятото се изобразява с бамбука, есента или есента на живота също, там е хризантемата и колкото и да е странно за нас, цъфналото сливово дърво е символ на зимата. Тъй като то започва да цъфти през зимата и води със себе си пролетта. Сумие не е само изкуство, то е вид терапия. Когато овладееш добре техниките, когато се чувстваш свободен в движенията си, това е изключително, изключително разтоварващо. Както вече споменах, има го това движение на дъха, това успокояване на духа, което ти го пренасяш върху листа. Така че може би за мен това е, което е така добавената стойност на това изкуство, че на мен специално ми действа като терапия. Изключително носи ми спокойствие, успявам да се изолирам от околния свят. Дори обичам да си пускам и музика, която допълнително да ме настрои, да ме концентрира и да ме пренесе върху листа и върху това, което ще се рисува. До момента на какво ви научи сумие, не само в сферата на изкуството, а генерално?
първо ме научи на това, че няма нищо съвършено, че трябва да си изключително търпелив, за да постигнеш някакво съвършенство. И не на последно място, на обич към природата и към всеки един детайл и всеки елемент от нея. Ето я известната ни среща. Тя има ангелски глас, момичешко излъчване, заразяваща енергия и умее да докосне всяка душа с песните си. Много ми е приятно да кажа добре дошла на певицата Деси Добрева. Деси, здравей! Привет! На мен ми е много приятно да съм твоя гостинка. Усмихната и позитивна, наистина добре дошла в моето предаване. Много съм щастлива, че си мой гост. Как се чувстваш? Много добре. В телевизията майка винаги се чувствам добре. Позитивна си, заредена си, така изглеждаш. Ами как няма да съм заредена, след като само след няколко дена ще се вихря на сцената на Борисовата градина. Всъщност това е сцената на Колодрума. Изключително се вълнуваме с всички така, гости, всички изпълнители, всички, които ще бъдат на сцената и извън сцената, защото много дълго време подготвяхме този спектакъл. Той прерасна в един фестивал. И всъщност ето и от твоя екран ще поканя всички да присъстват, които желаят. Могат да си носят даже традиционен костюм, носия, едно цветенце тук затъкнато, за да направим за една вечер София различна, цветна, една феерия от музика, хора и българщина най-вече. Аз вярвам, че ще успееш. Но нека да поговорим за подготовката му. Знам, че е доста дълго отлаган заради, разбира се, условията, които бяха. Трябваше да бъда на 11 септември миналата година, но тогава се наложи да отложим концерта и избрахме тази емблематична дата, 2 юни, национален празник за България. И аз мисля, че даже се получи по-добре. Има една приказка, всяко зло за добро. Защото действително сега ще бъде много по-мащабен като проект. Тогава не ми беше хрумнало да направя този фестивал, а ето, че сега ще го направим. Ще бъде много по-цветно, с много повече артисти на сцената, повече хора. Даже след самия спектакъл ще има хоротека, надиграване. Най-добрите ще се надиграват, ще си показват уменията и, разбира се, ще учат тези, които пък те първа все още се учат и не знаят хората на нашите деди. Така ти ли да ще го водиш хорото? Ами аз със сигурност ще присъствам навсякъде. Такава съм, обичам много и когато чуя нашинската музика, просто сърцето ми затоптява вътре и аз не мога да стоя мирна. Така че веднага от сцената слизам и започвам да играя хора. Освен това, в самия спектакъл е инкорпориран истински нестинарски ритуал, което общо взето къде може да се види, с жаравата, която през цялото време ще бъде там. Всеки, който иска, може да отиде да я види, ако иска, може и да мине. Майка ми е била нестинарка. Така ли? Да, и то не по професионална линия, просто когато е била в 6-ти клас, е била на един лагер, направили са огън, всички са се страхували, тя казала и какво толкова си има и минала първа. А ти минавала ли си самата? Аз съм минавала един път, да, много бързичко. Така. И аз така, един път много бързичко минах. Нищо не усетих като болка или нещо такова. Просто първо, че минах бързо. Второ, действително човек в такъв момент е в някаква изключителна емоция и според мен и да иска не може да усети каквото и да е като болка. Може би после се усеща вече, ако е стъпал по-тежко. Но за мен беше уникално изживяване и аз предполагам, че сега ще бъде такова също. Дано, дано го успееш да го предадеш това на хората, които ще бъдат там на втори. Ще дам всичко от себе си. След толкова много години на сцената, толкова красиво изпяти песни, текстове, музика, твоята лъчезарност, с която очевидно хората около теб успяваш да ги заразиш, разковничето на всичко това какво е? Цената на този успех, тайната му? Разковничето е просто да бъдеш себе си. Да се слееш в едно с всичко. Защото това, което е тук, ние сме едно цяло. Аз и ти сме едно цяло, образувани от едни и същи клетки. Просто сме в различна форма. Различни тела, дърво, растения и така нататък. Всъщност сме част от Вселената. И когато човек се почувства като част от Вселената, че е едно цяло с всички,
тогава всъщност престава да съществува егото. Аз. Аз искам. Аз ще бъда. Аз ще направя. Просто го правиш. Защото го чувстваш. А в кой е този момент, в който ти се усети така спокойна и уверена в себе си? Защото със сигурност първите пъти, в които си излизала на сцена, не си била с такова мислене. Точно обратното е. Ще ти кажа, че аз съм на сцена от съвсем малка, тъй като съм завършила класическо пиано. В момента, в който се качих за първи път на сцената с пеене, това беше 9 или 10 клас, аз усетих съвсем различно тегляне от сцената, защото когато свириш на пианото, ти свириш, но публиката е тук, ти си далеч от нея. Получава се една интровертност, затвореност. Тоест, музиката излиза изпод пръстите, там трябва да бъде и емоцията. Ти нямаш директен контакт с публиката. Докато в момента, в който излязох с една възкъса зелена рокличка, накриво ушите от моята сестра, с една песен на Елвира Георгиева, в общината във Варна, за коледен концерт, и срещнах пряко, просто очи в очи хората и видях по какъв начин ние си взаимодействаме и едва ли не аз мога да им влияя. Край. За мен усети беше... Усети си твоето място. Да, просто като съдба. Буквално казах, това е мястото ми, това е нещото, което ще правя. Много ми харесва и свирането и до ден днешен продължавам да свиря на пиано, но не е същото. Тук това е екстровертност. Изцяло просто срещу хората ти... Как да ти кажа, ти пиеш, както и те пият от теб. Затова е бумеранг. Взаимодействие. Да. Толкова години си на сцената, толкова много хора са видяли очите ти, имаш и награди. Кое за теб е по-ценното? Наградата като статуетка или любовта на публиката? Аз винаги съм казвала и продължавам да казвам, че единствената награда на човек, това е щастието в очите на другите. Дали това ще е публиката, дали това ще бъде детето ти или просто някой непознат, когато си срещнал на улицата. Това е според мен смисъла въобще на живота. Когато бях малка, си спомням 6-7 клас, ходих на училище и експериментирах с това на колко хора, след като им се усмихна, ще им... Така ще възкачи една усмивка на техните лица. Защото сутринта беше рано, студено, хората ходят така на мусени, обаче аз ги гледам, им се усмихвам. Провокирала си ги? Почти всички ми се усмихваха обратно. И по някакъв начин това променяше началото на деня ми. Какво по-хубаво от това? Ако можеш да накараш някого да се усмихне, да промени начина си на мислене, да се чувства себе си. Така да е спокоен, да е единен. Слушам те и потъвам в разсъжденията ти, които си имала в малка и начина на това да привлечеш усмивката чрез усмивка, за което адмирации, защото още от детска възраст очевидно си осъзнавал стойността на добротата. Той сега на, е така, добротата. Някой бибитка и от друга. Аз обаче му се усмихвам. Здрасти! И човека му минава в един момент, колкото и да е нервен. Знаеш, един път бях в страшно добро настроение и явно... Бях си виновна, бях за всяко даден на шофьор и той почна да ръкомаха. Обаче аз си бях в добро настроение и така му изпарах една целувка и той като започна да се смее вътре в колата. Да, наистина, абсолютно има логика. Но стига сега за хората по улицата. Нека да си поговорим за последната ти нова песен, която пусна. Разкажи ми повече за нея. Тази песен знам от едно от странстванията си в Странджинския край. Тогава я научих, то беше преди 10 години. Аз ходя с едно малко диктофонче с моят телефон и записвам кой когото срещна с истории, гатанки, песни, кой каквото има да ми разкаже. Включително много баби и дядовци също, които разказват много интересни истории. И това е една от песните, които тогава записах. И чак сега и дойде момента да я направя. Типична странджинска песен, която аз много промених, защото текста на песента, оригиналния текст е насмешлив, така за една мома, която била толкова слаба, че като каца била снагата й. Ходила ли си на мандра, лицето ти бяло като сирене и така нататък. Аз исках тази песен да има друг дух, друга енергия и всъщност написах съвсем друг текст, който е
много по-красив за това, за либето, разбира се, естествено, да ми станеш накрая Бела ми Севда. Колко красиво звучи това. И така, любиме с тънка си снага, гледай ме с черните си очи, стани ми Бела Севда. И музиката промених доста, защото просто така се наложи, тъй като това парче е клубно, модерно, така ми харесва повече. И доста дълго време така работих, може би повече от половин година. Но знаеш ли как я направихме? С един мой съмисленик, с който работя вече няколко години, Явор Русинов. Пращахме си имейли. В един момент му казах: Яворе, няма да стане така. Нали знаеш, че аз по интернет не мога да работя. На мен ми трябва жива среща, енергия. Той живее в едно село, ама толкова затънтено, че не може да бъде. Само те са там и още една жена. Той жена му и една друга жена. Живее в съседната къща, няма други. И аз казах: хайде да ти дойдем на гости с моята щерка и да вземем да завършим тая песен. И точно така стана. И хем се разходих там из този край, който е много интересен, на границата с Гърция. И буквално влязохме и за няколко часа всичко записахме, направихме, струвахме и парчето се получи от раз. И нека да видим част от това парче. Последната година доста популярни фолклорни песни зазвучаха по модерен начин. Младите им се радват. Това тенденция ли е? Ами аз много се надявам да има някакво възраждане така към нашите корени, нашите традиции. Не само за фолклора. Въобще има много песни, които са избутани така на дъното. А пък са много красиви. Няма значение дали те са фолклорни, дали са авторски песни. Аз се опитвам с тази инициатива, която предприех тази година, Пей ми се, всеки един ден по една песен, акапела, в социалните мрежи. Първо да повдигам духа на хората, второ да изпея песни, които общо взето, може би никога няма да изпея на сцената. Песни, които са забравени и песни, които на мен самата са ми интересни. И даже в тази инициатива участват много усилено моите почитатели, защото ги карам да ми пишат кои песни биха искали да чуят те, какво им е интересно на самите тях. И освен така очакваните Катерино Моме, Лудо Младо и така нататък песни, които по принцип са в моя репертуар, знаеш ли колко интересни други песни, арии от опери, инструментални пиеси ми пишат: изпей това, изпей това, това ще ти е много интересно, на теб самата ще ти бъде предизвикателство, и аз ги уча. Докато си говорим с теб, нашите зрители виждат част от твоя песен.
Рада. Това е Рада, да, с Дидо от Deep Zone. Едно парче, което направихме миналата година, пак така съвсем спонтанно. След един наш общ концерт, който направихме онлайн, казахме, абе, я чуй тук нещо, ама я и ти чуй това, харесва ли ти, хоп, и го записахме, ама ей така. Много е красива. Вярваш ли, че по този начин направена фолклорна песен може да стигне до световни върхове? По всякакъв един начин може да стигне до световни върхове, стига да се отворят малко повече границите за музиката. Това зависи изцяло от нашата външна политика, не само от артистите. Ако ние рекламираме много повече държавата си, ще се чува много повече за нашата държава, за нашия фолклор, за нашите традиции. Ето една съседна Гърция. Еми, всички знаят къде се намира Гърция, всички знаят какво е узо, всички знаят какво е туй-туй-туй-туй-туй, хиляда неща, сиртаки и така нататък. Сиртаки пишат, че народен танц, той не е народен танц изобщо. Въпросът е, че хората знаят какво е по света. Това е външна политика, това е начин на манифестиране на хубавите неща, които имаме в нашата държава, и това е целенасочена политика, която трябва да се води години наред, а не от едно правителство и следващото като дойде, айде друго нещо. С носталгия говориш за това и с нещо, което да, защото ми е болно, че го няма. Защото съм обикаляла много по света и съм видяла как други държави успяват много добре да се възползват от малкото, което имат. Значи, може да имат една пустиня, така ще изрекламират тая пустиня, че ще бъде най-големият хит на света. По същия начин една Испания прокламира своята музика. Целият свят знае за испанската музика, за испанските танци. Ами защо да не знае за българските? Ние имаме толкова много, което можем да дадем на света. Искам и се това да се случи. Вярвам, че един ден все някой ще го осъзнае. Ти как би рекламирала България в едно изречение? Аз го правя. С това, което правя. Факт, с песните си определено си. С всички концерти, които правя по света. Вече съм била на повече от половината свят съм обиколила. Айде така да кажа. Винаги рекламирам мястото, откъдето съм. Не само държавата. Ами, разказвам истории, традиции, винаги казвам за какво се пее в песните. С това хората научават повече. И имам дори познати, с които съм се запознала на концерт, чужденци. След моя концерт те посещават България. Е, какво по-хубаво от това? Значи все пак съм успяла да направя нещо, макар и мъничко. Допринасяш. Не си случвало ли ти се някой път гласът да те предаде? А случило ми се да пада, да. Даже на едно турне, което беше много трудоемко всеки ден, някой път и по два концерта на ден, над 50 концерта, преди пак около 10 години. Просто се случи една шокова ситуация, в която си загуби гласа от раз, не от болест. Просто така от шок. И аз трябва да изляза на сцената и да пея акапела химна, без музика. Остави целият концерт, който следва. Ама това е и без музика. Там само глас звучи. Не мога да се скрия никъде. И се чуди какво да правя. И баща ми каза, почвай да дъвчеш живовлек, който се бере и се слага на рани. Набрах си и докато пътувах за Бургас, където беше концерта, дъвче 2 часа, дъвче в колата. И пристигам и действително дойде някакъв глас. Изпях си концерта и всичко, обаче режисьорката, какво си направила? Какво е това нещо? Аз съм, защо? Какво, нали, почвам да се тряскам? Какво се е случило? Ама ти видя ли си устата? Аз казвам, еми не, кога, нали, аз пресинах и пях. Как можа? Какво си яло? Аз казвам, ми, какво е една трева? Ами цялата ти уста е зелена. Ама ярко зелени, зъби, език, всичко. И тя, жената, вика, ми трябваше да те снимам от много далеч. Защото снимат. Да, да. Вика, ми, няма значение, важното е, че има глас. Но пък бабините рецепти са... Безотказни. Да. Деси, какво те кара да се усмихваш? Хубавите неща, красотата. На това, което правиш на българското. Красотата ме кара и да плача. Понякога е толкова красиво всичко, че просто направо избухвам. А кое те натъжава?
Еми, натъжават ме тъжните неща. Добре, по-скоро, от кое си разочарована? Кое би те накарало така да почувстваш разочарование? Разочарована съм от нехайството на хората. От пренебрежителността, с която живеят живота си. Това е само един път. Няма по-голям дар. Всеки ден е дар. Всяка сутрин. Но все пак за това се изисква ти да си научен. Човек, който не го осъзнава, той си върви по неговия път, без да го няма осъзнава. Няма такова нещо. Значи образованието... Не говоря от като образование. Говоря да си научен от майка, от баба, от семейство. Пак е вид възпитание, образование. Нищо общо няма. Възпитанието, образованието са част от обществото. Част от разума, който пречи на инстинкта, на интуицията и на това човек да чувства, да се слее и да усеща. Когато човек усеща, той не мисли. Не се съобразява с общественото мнение. И за мен няма нужда да мисля и да разсъждавам дали за мен е полезно да живея и дали живея живота си добре. А на какво искаш да научиш твоето дете? Ами, на същото. Просто да живее. Да чувства. Да се радва, да. Най-важният житейски... Да оценява, да се радва. Това е най-хубавото нещо. Най-важният житейски урок за теб? Да бъдеш. Просто трудно ли е да бъдеш, да отстояваш? Да си себе си? Трудно ли е в днешно време? В матрицата, в която живеем, според мен е много трудно, защото бомбардировки от всякъде. И е много трудно човек да избяга извън машината, особено извън себе си, извън аза си, да каже. За мен не е важно сега да седна на този хубав диван. Не е важно да имам скъпа, удобна кола. Не е важно да имам телефона. Аз мога без всичко това нещо. Например, аз мога без да се храня. Аз мога без То ти личи. Извинявай, толкова си отслабнала. Направо ти личи. Казвам го по принцип, че в един момент, ако човек се замисли, няма нужда от нищо. Достатъчно е да бъде, е така просто, да бъде пак щастлив. Това, че се докосва до други хора, до хубави неща, които се случват в живота му, прекрасно. Де си, на кого и за какво искаш да благодариш? Еми, ще благодаря за подарения живот, понеже на тая тема си говорим първо. Ще благодаря за прекрасната дъщеря, която имам. По-хубава не съм искала да имам. Просто изключително съм щастлива с това детенце. Ще благодаря на моите родители, които винаги са ме подкрепили и продължават да ме подкрепят. И в най-налудничавите ми идеи. Особено, що се отнася за творчество, искам да благодаря на всеки, който е до мен по един или по друг начин. Даже и тези, които ми пречат, и на тях им благодаря, защото без тях аз нямаше да съм това, което съм и нямаше да правя това, което правя. Аз ти благодаря, че беше мой гост. Желая ти едно наистина уникално преживяване, което ще дариш на хората на 2 юни. Благодаря да и го аз. Направиш 2 юни, Колодрума, Борисовата градина, нещо уникално. Благодаря ти, Деси. С усмивка завършваме неделни нюанси тази неделя и този сезон. Аз съм Симона и ви желая да имате едно прекрасно лято. Бъдете добри, бъдете себе си и си подарете много незабравими мигове. До нови срещи! Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happened to find. With a smile that exploded across your face and then mine. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle of wine?